Напоследък си мисля за това колко често хората си задават въпроси извън битието си. Извън това какво ще ядем днес, какво да сготвим, колко пари струва дезодоранта или праха за пране. И въобще за малко по-големите неща. За личната борба на всеки един от нас с системата, с липсата на такава или с нейната абсурдност. Независимо дали става въпрос за правителства, здравеопазване. И се замислих за това, че всеки един от нас води своите малки битки всеки ден. И когато тези битки са на живот и смърт, тогава нещата доста се променят. Винаги е имало разделение между расите, геноциди и така нататък, но сме 21 век. Все още ли хората се разделят на черни, бели, жълти и така нататък? Аз не мисля. Всеки един стига в даден момент до това да се бори за нещо. Гледах един филм, в който един човек събира желязо и се бори за живота на жена си. Бори се с системата. С липсата на здравна осигуровка. Преди около 10 години моята майка щеше да умре от извънматочна бременност и слава Богу имаше здравна осигуровка. Ами ако нямаше? Така де, аз не деля хората. Ти делиш ли?